бързо видео да покажа какъв танк си купих днеска. Страхотна кола си купих на 60 000 мили само. 2008 година Subaru колата. И сега ще я снимам набързо отвънка как изглежда. Къде е старата ми кола? Паркирана. Subaru Tribeca се казва тази кола. Страхотен джип за през зимата. Сега ще се отмъча да го вкарвам в гаража да видя как се побере. Страхотно изглежда. Сравнително запазен. Ето го отпреде как е. Тъй, че аз сега днес ще пускам старата ми кола Chrysler да я продавам. Тук вижте отзаде колко много място има. Огромно място има за крака и за каквото друго стане на въпрос. Кожен салон. И отделно багажника, и той е доста огромен. Огромен багажник. Да има кода слагам бокуци, като пазара. Тук отделно има работи да се отварят. Тук има къде да се слагат работи също отдолу. Бакуци. Да, тъй че аз съм доста доволен от моята покупка. Днес където си я взех. Айде да видим дали се побере в гаража сега.